Здравейте всички, аз съм SkyMamBG. Днес трябваше да кача един анбоксинг, но се оказа, че имам малко проблеми, понеже снимах вчера анбоксинга, докато бях в София. Качих си файловете на флашка, в смисъл качих си аудиото и фейскама си качих на флашка, понеже снимах с една камера анбоксинга, с друга камера снимах себе си. И така се получи, че не знам какво е станало. Вкарвам си в момента флашката в лаптопа и се оказва, че има само един запис, такъв OBS-ки файл, който е от 2018-та. Не знам какво е станало. Ако ме следите в Instagram, аз там качих едно стори, казах. Ако не ме следите в Instagram, Instagram е SkyMamBG, линк в описанието. Затова казвам в началото, преди да започне самото видео, в понеделник, или да, в понеделник ще има анбоксинг. Така че очаквайте с нетърпение, очаквайте в понеделник анбоксинг в канала ми. Просто да кажа, анбоксваме телефон, анбоксваме много готин телефон, така че смятам, че ще ви изкефи самото видео. Както сте видяли от заглавието, искам да говоря за графитите и защо някак си изчезнаха. Не ме разбирайте погрешно, все още има графити, но промени са това, което бяха графитите преди и това, което графитите отпреди, оригиналната концепция, поне лично според мен, изчезна. Понеже аз съм драскал, нали, като съм бил малък съм драскал, занимавал съм с това. И какво беше? Излизахме, събирахме се хора, драскахме, имаше, нали, други хора, други по-големи от нас, защото аз съм бил малък, аз съм бил 5-ти клас, когато съм занимавал с това. Имало по-големи от мен, които са занимавали много сериозно, нали, по стени, по влакове, по всичко. Но графита беше тагати, направен по готин начин. И някак си не беше толкова прието, понеже ако те види някой да драскаш, ти правеше проблем, това, нямаше някакви графити, такива, които са поръчкови от някакви хора, нали, рисунки, които са направени. Това го нямаше. Имаше, примерно поне в Пловдив, имаше примерно 5-6-7 такива легални стени за графити, които просто бяха 3-4 метра дълга стена, висока по-малко от 2 метра, на която може съвсем легално да отидеш и да си направиш графита. Да, ама там отиваш и правиш графит и буквално след 3 дни графита ти го няма, понеже някой те е кроснал. И това беше. Това беше единственото място, което може да се драска. В момента е обратното. Значи в Пловдив почти не останаха легални стени. Имаше една в едно училище до нас, Паиси Хилендарски. Тя беше потрошена още аз като драсках, в момента почти на 100% съм убеден, че се я махнали. Имаше в моето училище така стена, бутнаха я, построиха салон отгоре. Още едно училище имаше, където я бутнаха. В момента се сещам за 3 или 4 такива стени, които са останали. Но те не са нещо. В смисъл, те са хубаво място, където да отидеш и да драскаш, да нямаш проблеми, един вид да си тренираш нещата, но ако искаш да правиш нещо по-сериозно, няма как да го направиш там, понеже просто самото място не е удобно, понеже ще изчезне след време. Не, и хубавия графит, ти ако се постараеш, ако си направил скиците преди това, ако си избрал цветовете, ако си направил някакво различни скици, за да видиш кое ще изглежда най-добре, похарчил си 50 лева за спрейове, за кепове, за такива работи, ти искаш това нещо да остане, искаш хората да го гледат. Докато ако го направиш на легална стена, то ще изчезне, защото колкото и да е хубаво, никой няма да го пази толкова много време. Докато ако го направиш на някоя сграда просто, ако е хубаво, то ще остане за много време, защото хората няма да си пребоядисат стената, ако имат хубава картина там, и освен това много по-малък е шанса някой да те кросне. Какво се случи в момента? В момента много повече се забелязват, много повече са случаите, в които дадена фирма или хора просто плащат на хора, които се занимават с такива работи, да им направят графит. Ако сте били в Пловдив, ако сте влизали в Капана, целият квартал Капана е изрисуван отгоре до долу от хора, които се разбират от работата, от хора, които рисуват добре, и хора, които са направили много красиви работи. Има подлези, в София го има това, на много места го има, но някак си остана само това. Значи това е много хубаво, аз по никакъв начин не казвам това отвратително. Градовете изглеждат много по-добре, когато са нарисувани. Лично според мен е малумно това, като има някъде графити, да идат от общината, вате да се изплюят с възможно най-гнусната боя. Това го имаше в Пловдив, стълбите, които са на
тунела долу. Там някои му викат подлес, някои му викат тунел. Това отдолу на Гладстон. От двата входа на този тунел имаше стълби, големи стълби, които буквално бяха отдолу догоре в графит. В смисъл, там нямаше квадратен сантиметър без поне 7-8 пласта спрей. И какво направи? Съответно не са били нещо, кой знае какво, но бяха шарено, бяха нещо готино. Какво направиха от общината? Изхрачиха нещо, което дори не е сиво. Значи представете си смеска между сиво, бежаво, жълто и зелено. Да, ето този лайнян цвят в момента така са боядисани стълбите. Отвратително. Не харесвам това, нали? Предпочитам да има поръчкови графити, които да изглеждат не и добре, но някакси защо изчезна автентичността, защо изчезна това градското, което просто непринудено, не е задължително да е картина, просто аз оценявам хубавия графит, най-вероятно, защото съм занимавал с това, но според мен всеки човек, дори да не е рисунка, дори да е просто надпис, всеки човек ще го оцени, ако в деня му има нещо хубаво направено, в което е вложено старание, което е цветно, просто цветен хубав надпис. Много по-добре от това просто стената да бъде сива. Не, съответно тук някой може да ми влезе с контрааргумент, че не всички тия работи са хубави, нали? Че някои неща са грозни, хората не се стараят. Да, но ако е грозно, някои от хората, които се занимават по-сериозно с това и които могат да направят нещо по-хубаво, те ще го кроснат и отгоре ще има нещо по-хубаво. Докато ако е нещо хубаво, много по-малки случаи някой ще го кросне. И така се получава, че ако повече хора се занимават с това, ако се върне автентичността, ако се върне това, което беше преди, много повече ще бъдат хубавите работи, отколкото лошите. Искам само да ви покажа в момента, ако мога да фокусирам from your iPhone. What the fuck, звъняха ми и двата телефона едновременно. Това беше нещо, което не ми се е случвало. И да, това ми е идеята, че не трябва да се притеснявате, че ако се върнат хората, които правят графити, нали, по улицата, не поръчкови, не картини, просто графити, не трябва да се притеснявате, че нещата ще бъдат грозни, понеже ако ти знаеш, че не можеш да направиш нещо толкова хубаво, няма да кроснеш хубавото. Докато ако ти знаеш, че ще направиш нещо по-хубаво, ще кроснеш по-лошото и човека, който е направил по-лошото, няма да му бъде тъпо, че се го кросна, и понеже там се е появил нещо по-хубаво, той ще се амбицира да направи и той нещо по-хубаво. И да, лично аз смятам, че трябва това да се върне. Аз бих искал да се върне това по-масовото драскане, да драскат хората, да правят хубави бомби, хубави графити. Нали, съответно, отново казвам, не просто някой да изсере кур за ЦСКА на някоя стена, примерно, или в Пловдив, както насякъде беше кур за Ботев, кур за Левски, да умрат всички, не за Левски, глупости говоря, за Локо, да умрат всички от Ботев, да умре Локо там, баба ми глупости, просто да има повече цвят, защото аз съм човек, за който цветовете са важни. Не съм имал черен телефон от много време, последният ми черен телефон беше черен просто защото нямаше друг вариант в дадения случай, че иска да си купа син. Дрехите ми са масово цветни, в момента съм в някаква странна фаза, в която носа черно и бяло, но отново черно и бяло. Черните ми дрехи са черен свитчър, примерно с розово, или черна тениска с жълто, или черна тениска с синьо. Цветовете са хубави и според мен всеки един човек се радва на цветове. Така че, хора, ако ме гледа някой, който се занимава с графити, първо, благодаря, че правиш нашите градове, нали, по-хубави, и второ, давай повече, братле, и заребявай приятели, заребявай приятелки, заребявай роднини, правете хубави неща, моля ви, защото хубави са нещата, които гледам в капана, но ми омръзнаха, понеже тези най-добрите, които се занимават професионално с това, са двама, трима, четирима, колкото и да са. Стила им го познавам вече. Искам да видя нещо ново, искам да видя нещо красиво. Моля ви, хора, искам да видя нещо хубаво. Ако някой от вас се занимава с графити, отново казвам, инстаграма ми е skymanbg, отдолу в описанието е. Пишете ми, тагнете ме, пратете ми някакви снимки или нали, тагнете ме на стори или да я знам. Просто искам да видя нещо ваше.
бих го оценил. Особено ако е в Пловдив, бих отишъл даже да се снимам пред него. Не, че съм нещо, кой знае какво, нали. Не искам да кажа в момента, че ще ви направя реклама, по абсолютно никакъв начин не казвам това. Просто аз бих искал да се снимам пред нещо и да имам снимка на хубав графит, понеже това също е много срано. Аз обичам да гледам и снимки на графити. Искам да видя просто снимки на хубави графити. Хора, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да сте съгласни с мен. Ако не, здраве да е, не ми покачах толкова много. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме посетите в Instagram. Задате линк са отдолу в описанието, задате линк с Twitch канала ми. Мерси и бай-бай!